Mighty Favor 3D. И сега ще ви покажа как се играе тази игра. Само трябва да си изберете една държава. Аз както винаги избирам Италия. Играем срещу Испания. И тук играете на достъпи. Как се тренира. Сега как се пазят? Така. Просто натискате в по-кратичка. И сега ето как се бият. Играта не е съвсем идеално изпипана. Затова може да има малки бъгове. Но според мен игричката е хубава. И затова решавам да ви я покажа. Както виждате, не съм в някакъв сайт, аз съм просто в Фейсбука ми. Защото вместо да я търся в сайт, аз не мога да се влезна само във Фейсбука и да я натисна иконка. Казах преди малко, има доста бъгове. Честно казвам, са търпими бъгове, само че не са малко. И ето така, като спечелите, държавите остават по-малко и вие продължавате все повече и повече да играете. Играем срещу Колумбия. Трябва да играете. И ето, както виждате, първо пазим. Тази игра може да я намерите в сайтове за игри или да си я напишете просто във Facebook. Според мен игричката хубава, само дето не е хубаво изпипана за бъговете. Надявам се да ви хареса. Играем срещу Белгия. Най-накрая веднъж да започва по-добре. И един първо не хващат. Тук само пише номерата на гърбовете на играчите, не пише кой е. Просто колкото да се забавлява. Аз не бих ви показвала игра, която не ми харесва, защото не съм сигурен дали на вас ще ви хареса. Тези примери не ви показвам, защото ми харесва и се надявам и на вас да ви хареса. Но тя не е нещо голямо. Просто едни си бият. И когато свършите равен при първите доспи, както виждате, продължават. Малко, както ви казах, може да забива.
И може да очаквате нови клипове на Far Cry 4, The Forest, на Minecraft, разбира се, също. И по-натам може и да качвам клипове и на Far Cry Primo. И на GTA 5 бих качвам, но ще бъдат само мисии, ако започна да качвам с тази поредица. Затова нека първо станем докато реша да направя да започна да се качвам. Аз ще качвам най-вече на Minecraft, може скоро да започна да качвам и на... Мисля да започна и с проекта на Far Cry 4, да започна да ви показвам клипчета. Ще видим. Тъй като гледам, ще идем на финал. На финала си. Ще се опитам като там, където показва как се играе, да само трябва да помогли хвана. Само един напад да пусне тогава. И само да кажа, този клип няма да е много дълъг, защото играта е само кратък турнир. Затова като свършим турнира може да вземем малко да снимем и да приключим. И накъсам! И това, хора, ще бъдат игрите. Ако отново се чуете, че не качвах толкова дълго време клипове, това е защото бях цял, когато умре. Малко бях тук, но има задачки, и просто няма кога да качвам тези клипове. Този клип, където беше завръщане, където се казваше. Това ми е завръщането и вече ще се опитвам всеки ден да намирам време да качвам по един клип или два. Зависи как ми е времето. И за това, ако ви е харесал този клип, дайте палец нагоре. Ако искате да продължавам с тази игра, пишете в коментарите. Абонирайте се на моя канал. И това ще бъде от мен. Чао!